Тайбе Юсиен и Сарафим Бързаков получиха купи и картини за постиженията си през годината. Юсиен спечели бронзови медали на Европейските олимпийски игри в Баку и на Световното първенство в Лас-Вегас. Най-голямата им мечта е златен медал от Олимпийските игри в Рио. Ще постигнеш и златен медал в Рио директно, си го кажи. Да. Това ли е най-голямата мечта? Да, това е най-голямата ми мечта. Още от като започнах да тренирам борба, всъщност започнах да мечтая за злато на Олимпиада. Под ръководството на Сарафим Бързаков, женският ни национален отбор спечели 7 отличия от големи шампионати. Освен бронзовите на Тайбе Юсиен, сребро в Баку взе Елица Янкова. Евелина Никола спечели бронзови медали от Европейските олимпийски игри и от Световното първенство. Джанан Манолова завоява бронз в Лас-Вегас. Следващата година е изключително важна не само за борбата, за целия ни спорт, олимпийска година. Какво очаквате? Какви са целите ви? За мен е по-важното, най-важното за мен е сега първата стъпка е да вземем колко се може повече квоти. Това е най-важното за мен. Тебето да мине, цялата подготовка да мине постепенно, за да направим така подходящо, да се чувства комфортно и за Олимпиадата да е в така върхова форма. Министърът на спорта Красен Кралев уважи най-успешният ни спорт и връчи купата на Юсиен. Наистина, женският ни отбор прави невероятен, има невероятен възход. Представят се много добре момичетата. Не случайно те е бе определен за най-добър състезател на федерацията по борба. Към нея са и най-големите ни очаквания, разбира се, за успехи в Рио. Без да я натоварваме с така излишни емоции, с излишна обремененост. Знаете, когато са по-малко състезателите с шанс за олимпийски отличия, цялото общество стоварва всичките си надежди, всичката си и любов, и очакване към тези спортисти, понякога малко им натежава. Българската борба завършва годината с общо 51 медала, от които 10 златни. 29 са общо отличията от световни и европейски шампионати.